Мястото е страхотно, силно го препоръчвам. Уникално място, уникално. Всеки тук иска да живее. Който не иска да живее, нищо не разбира. Нищо не разбира. Тук ти имаш Лъвов мост, тук на 2 крачки ти. Тук има женски пазар, на 1 крачка ти е. Циганска махала, на 1 крачка ти е. Всичко имаш, всичко нужно. Пазари, била, супермаркети, дюнерджийници, арабаджийници, всичко има. Ето, например, тази сграда. Мога да ви я предложа само на скромната сума от 500 000 евро. Но айде, ако сте толкова готини, мога да ви я смъкна и на 450 000 евро. Фасада уникална. Вода има. АК-16 има. Даже и посуда имате. Може да погледнете насам. Всичко, което ви е необходимо, се намира тук. На изключително комуникативно място. Всичко е изключително близко. Таван няма, ама не смятам, че ви и трябва. Гледката вечер е страхотна. Ви гледате звездите на живо, самолетите, ракетите, всичко, което хвърчи. Вие го виждате на живо. Но дори и да речете, че ви трябва таван, винаги може да се погрижите и за това. Паркет също няма, но ако ви трябва, и това може да се уреди. Само на скромната цена от... Предположете. 10 000 евро. 20 000. 20 000 евро. За паркета. Ами, съжалявам, но на такова комуникативно място няма как да очаквате по-ниска сума. Ами, съжалявам, обаче малко нереалистично ми се вижда и ми е доста извън бюджета. Ами, моля ви се, ако нямаме, взимате на сериозно. Взимайте си микрофона и абсолютно всичко, каквото искате повече от мен и не ме занимавайте. Това е което искам да ви кажа. Ама, госпожо,